щаба. Кристина Драган. Започват румънките своето участие. С тях ще се редуваме ние, отбора на България. Окрилени след титлата при девойките. Наблюдаваме по-големите. Много са израсналите като представяне на композиции от към компонента артистичност. Грешка. Точно ще много по-нервно изглежда, че игра гимнастичката. Съответно се допусне и грешка. Успя да изпълни критериите в улавянето, но рискът ще бъде зачерпан. Докато беше изпълнен.